بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا Абдуху ва Расулюху. Раби шрахли садри, ва амри, вахлул укдата мин лисани, ва каули. Раби зидни елма. Наистина хвалата принадлежи на Аллах. Ние възхваляваме Аллах и търсим помощ и упрощение от Него. Прибягваме към защитата на Аллах от злините в душите ни и прегрешенията в делата ни. Когато Аллах на в правия път, никой не може да го отклони. И когато Аллах отклони от правия път, никой не може да го насочи в верният път. Свидетелствам, че няма друг достоен за поклонение, освен Аллах. Един е Той и няма съдружници. Свидетелствам също така, че Мухаммед саллалаху алейхи селем, е негов раб и пратеник. И както муса алейхи салату васлям се обърнал към Всевишния и всемогаща Аллах със словата, повелителю, разтвори градта ми и улесни моята мисия и развържи възела на езика ми, за да разбират Словото ми. Повелителю, надбави ми знание. Всевишният Аллах е казвал още: О, вие, които повярвахте, бойте се от Аллах и изричайте правдиви слова. Тогава Той ще поправи делата ви и ще опрости греховете ви. Който се покорява на Аллах и на Неговия пратеник, той постига велико избавление. И не смесвайте истината с лъжата и не скривайте истината когато я знаете. Всевишния и всемогъщ Аллах е казал Помнете моята благодат, с която ви обсипах и спазвайте своя обед към мен, за да спазвам и аз своя обед към вас. И само от мен се страхувайте. И нататък Ассаляму алейкум, рахметуллахи, ва баракету, скъпи братя, в днешната лекция ще направим разбор на следващият хадис. Авторът има Муслим, Рахимаху Аллаху Та'аля, е привел хадиси, мутаба'ат, т.е. допълнителни версии, които да подкрепят и усилят или да потвърдят хадиса, предаден от Абдулла Ибн Аммар ради Аллаху Анхума. إمام مسلم رحمه الله تعالى كاظم، وحدثنا سهل بن عثمان الأسكري. سجّدتك أناس نبّداد سهل بن عثمان الأسكري. نقول تُيَمَّسَ سهل بن عثمان بن فارس الأسكري الكندي أبرز Е Абу Месуд и е един от имамите разказвачи на Хадиси. Заминал е от Исфахан Зарея през 232 година по хиджри. Той е предавал Хадиси от Яхи ибн Закария, ибн Абу Заида, от Абу Муавия, от Язит ибн Зорай, от Марван ибн Муавия, от Хавс ибн Гиас и други а от него хадиси са предавали авторите на шесте сборника Кутубусите и Ал-Хасан ибн Софиян и Али ибин Ахмед ибин Бистам и други. Ибн Хиббан е казал за него следното. Той е заслужаваш доверие, фикатун. Абу Хатим Аррази е казал. Той е заслужаваш доверие, фикатун и правдив судук в Ат-Такриб за него е казано следното. Той е един от имамите Хафиз, но при него има странни единични Хариб Хадиси. Той е от 10-та категория Табакат, т.е. от младшето поколение. Разказвач от последвалите, последователите на сподвижниците ат, -ат Таби и не. Починале в 235 година по хиджри. Общият брой на името Сахъл сред разказвачите, които са се именували Риджал хора мъже в сборника Сахих на имам Муслим Рахимахуллаху е 6. От които трима са подвижници, двама са заслужаващи доверие фикатун и един е правдив судук. Както бяха посочени в резумето по рама, авторът на сборника Сахих Имам Муслим Тааля, е предал от Сахал ибн Осман Ал-Аскар, хадиси в 6 раздела Баб. Сахал ибн Осман Ал-Аскар е казал. Хадефена Яхябну Закария. На нас ни предаде Ях Закария ибн Абу Заида аль Известен е с името Ях ибн Закария Алхамдани, а неговото прозвище Куния е Абу Саид. Популярен е още и семената Нисба, Алкуфи и Алхамдани. хамдани Роден е в 120 година по Хиджри. Той е предавал хадиси от своя баща Закария ибн Абу Заида, от Абу Малик ал от Асим ибн Сулейман Ал-Ахвал, от Хишам ибн Урва ибн Аззубейр Ал-Асади, от Обейдулах ибн Омар, от Ях ибн Саид Ал-Ансари и други. От него хадиси са предавали авторите на шесте сборника Кутубо Сите, Исахал ибн Осман Ал-Аскар, إي أبو بكر بن أبو شيبة إي أبو كريب محمد بن العلاي إي إبراهيم بن موسى الرازي إي دروغي زنغو أحمد بن حنبل إي يحيى بن معين سكازلي سلدنو تو توي إزسلوجاوش دوفيري ثقة علي بن المديني إكازل Той е заслужаваш доверие в и след Софиян Ибн Саид Ибн Масурка Таури в Куфа няма по-благоразумен от него. В Аттакриб за него е казано, той е заслужаващ доверие в точен мутпинун на старшето поколение от девета категория Табакат. Починал е през 184 година по хиджри, на 93 годишна възраст в Мадаин, Ирак. Авторът на сборника са Хихима Муслим Рахим Мехуллаху Тааля предал от Яхи и бен Закария бин Абу Зейда Алхамдани хадиси в 12 раздела Баб. Яхия бин Закария Алхамдани е казал Хаддетена Саадубну Тарикин на нас ни предаде Саат ибн Тарик, ибн Ал-Ашям, ал ашджаи Ал-Куфи. Той е табиин, последовател на сподвижниците и заслужаваш доверие, разказвач на хадиси. Живял е в Куфа. Той е четвърта категория табакат. Средното поколение разказвачи като повечето от техните разкази са от старшето първо поколение от последователите Табиини. Саад ибн Тарик ибн Ал-Ашям, Ал-Ашджаи, Ал-Куфи е починал около 140 година по хиджри. Общият брой на разделите, в които авторът на сборника Сахих има муслим, рахимаху е предал хадиси от него с шест раздела баб. По-подробни биографични данни за него споменахме в предишната лекция. Сад ибн Тарик е казал Хаддетени саадубну обейдате Сулами. На мен ми предаде Саат и Обайда Ас-Солями. Той е заслужаващ доверие в от на трета категория табакат, Средното поколение разказвачи от последователите табиини, които в живота си са се срещали и видели сахабите, които са били на средна възраст по времето на пейгамберът. Алейхи, салату, вес, Саат Ибн Обайда Ас-Солями е починал по време на управлението на Омад Ибн Хубайра Аль-Фазари като губернатор на Ирак. Общият брой на разделите, в които авторът на сборника Сахих Муслим, Муслим, е предал хадиси от него са девет раздела баб. И пак, по-подробни биографични данни за него сме споменали в предишната лекция. И така, Саат Ибн Обайда Ас-Солями е предал от Ибни Амар. Абу Абдурахман. тоест това е Абдулла ибн Амар, ибн Ал-Хаттаб, Радиалаху Анхума. Хума. Мохамет Алламин Ал-Харари е казал следното. В тази версия на Хадиса веригата на предаване И Снад включва петима разказвачи. Трима от тях са от Куфа, един е жител на Рея и един на Мека и след това е живял в Медина. Целта на автора имам Муслим Рахима при представянето на тази версия от разказвачи е да разясни допълнителната версия мутабаат от Яха и Бен Закария на варианта от Абу Халита Лахмар в разказа на този хадис предаден от Саад Ибн Тарик. И ползата от тази допълнителна версия му е да се засили първата верига на предаване и Снат, тъй като споменатия е в първата верига и снат, имайки предвид Абу халит Ал Ахмар е правдив судук, а Яхия Ибн Закария е заслужаващ доверие фикатун и муткинун точен. По-скоро авторът Аллаху Тааля е повторил текста на хадиса поради противоречието между този вариант и първият вариант на хадиса в някои думи и в тяхното подреждане. Крайна цитата от Мухамед Алламин Алхарари Ал-Харари в Шарх Сахих Муслим том 2 страница 129. Абдуллах ابن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما بردوتشه النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بني الاسلام على خمس على ان يعبد الله ويكفر بما دونه въи ками салати, въи ита с закати, въи хаджи лбейти, въи сауми рамадане. Пегамберът, алейхи салату есалям, е казал, Исламът е изграден. Религията, Ислам е основана върху пет основи. Върху това, да се покланяш на Аллах, сте и всевишен, и да не вярваш в нищо друго, освен в него. Изпълнението на намаза, плащането на зекята, поклонението, хадж в дума на Аллах и говеенето в месец Рамадан. Имам Мухаддис Абу Ал-Аббас Ахмад Амар ал Кортоби е казал, в този вариант, риваят и последвали го поклонението хадж е поставено преди говенето в месец Рамадан. И това по-скоро са догадки Алхам на някои от разказвачите Равии. А Аллах знае най-добре, защото Ибин Омар, ради Аллаху анхума, когато е чул човека, който му е възразил поставяйки първо поклонението хадж пред говенето в месец Рамадан, той го е порицал и смъмрил, след което му забранил да казва това и поставил говенето в месец Рамадан пред поклонението хадж и е казал Това е, което чух от пратеникът на Аллах, алейхи васелем, и няма съмнение, че предаването на словото, така както е било чуто, е първата, най-сигурната и най-великата награда според словата на Пегамберът, алейхи салату айсалям, който е казал Наддераллахум раа семи аминна хадитен фа хафидаху хатта и фа фарубе хамили فقه إلى من هو أفقه منه ورب ورب حامل فيه ليس بفقيه ورب حامل فقه ليس بفقيه الله دبلغوسلوفي زراد وشوكت كويتو اتشول اتناس حَدِيثٍ запомнил го е и го е предал на друг. Възможно е този, на когото той е предал това знание, да го разбере и да го освои по-добре от самия него. Случва се носителят на знанието да не го разбира правилно. Този хадис е сведен от Абу Дауд под номер 3660 и от Термизи под номер 2658. Тоест, случва се така, че човек, който придобива знание, въпреки че притежава разбирането за него, но отстъпва в това на другите, и той запомня това знание и го предава на онзи, който по-дълбоко го разбира от него, и този извлича от него това, което не е успял да извлече от него предаващият това знание. И предаващият получава награда за предаването на това полезно знание. Словата на пейгамберът Алейхи селято е селям. Възможно е този, на когото той е предал това знание, да го разбере и да го освои по-добре от самия него. Са доказателство, че да се съкръщава хадиса при предаването е нежелателно за този, който не е учен и не го разбира до край. Защото с това той ще попречи при извличането от този хадис на норми от шарията. Полезно знание и важни изводи. Ето защо е вероятно. и Омар, ради Аллаху Анхума, да е запазил подредбата на тези слова от пейгамберът Алейхи Салату Асалям, тъй като първо е било неспослано изпълнението на намаза, след това плащането на зекята, след това говенето в месец Рамадан и после поклонението хадж. Край на цитата от имам Ал-Кортоби. Един от съвременните тълкователи на сборника Сахих, шейх Ибн Ал-Усеймин, рахимеху Аллаху Тааля, е казал следното. Тук словата Дунаху не означават обязателно Сиваху. Тоест, освен него, те означават още и по-малко от него. И така, това не означава само освен, но означава още и по-малко. В действителност, всичко, освен Аллах, разбира се, е по-малко от Аллах. Всичко, на което се покланят, освен на Всевишния и Всемогъщ Аллах, само по себе си няма нищо общо с Аллах. сте Той и Всевишен. Ето защо словата Дунаху означават едновременно и освен и по-малко. Тоест, да се отречеш от поклонение на всичко, което е по-малко от Всевишния и Всемогъщ Аллах. Защото всичко, което е освен, Аллах, той е по-малко от Аллах, пречисте той и всевишен. Край на цитата от Шейх Ибн Ал Усеймин в Шарх Сахих Муслим, том първи страница 102. След това авторът, Рахимехуллаху Аллаху Та'аля, е споменал и втората допълнителна версия мутабаат в хадиса на Ибн Омар, Радиаллаху Анхума, казвайки حدثنا عبيد الله بن نا معاذ ناس بردادة عبيد الله بن معاذ العنبري نقول طيما عبيد الله بن معاذ ابن نصر ابن حسان العنبري اه نقول كونيا اه أبو عمرو البصري إذن أدشيه وتنيمان مسلم رحمه الله تعالى За него в Етакриб е казано следното. Той е заслужаваш доверие. Хафиз. Си като хафизин. Хафиз е този, който знае на Исус 100 хиляди хадиса с иснадите. И тези хадиси, а също така и техните иснади, не се повтарят. Той е от 10-та категория. Табакат починал е в 237 година по Хиджри. Имам муслим е предавал непосредствено от него, чрез неговия баща Хадиси в своя сборник Хад Сахих, в разделите Книга за вярата Ал-Иман и други. Обейдолах ибн Муаз Ал-Анбари е казал Хадетана Аби, на нас ни предаде Моят баща. Неговото име Муаз ибн Муаз Ал-Анбари. А прозвището му куня е Абу ал Ал-Мусанна и Абу Хани. Популярен е още и семената Нисба, Ал-Басри и Ал-Анбари и Ат-Тамими. Предавал хадиси от Кахмаси бин Ал-Хасан, а

Кутубусите и неговия син бейдула и бин Муас ал-анбари, и Зухайр и бин Харб, Абубакар и бин Абушайба и Муас и бин ал мусанна ал-анбари, и Мохамед и бин ал мусанна ал-Анази, и много други. В такриб за него е казано следното. Той е заслужаващ доверие, тиххатун, точен муткинун, на старшето поколение от 9-та категория Табакат. Починал е през 196 година по хиджири и общия брой на разделите, в които автора на сборника са Хихима Муслим Рахимеху Тааля е предал хадиси от него, са приблизително 10 раздела Баб. Муаз Ибин Муас е казал, حدثنا عاصم وهو ابن محمد بن زيد بن عبد الله на нас ни предаде Асим, т.е. той е Ибн Мухаммед, Ибн Зейт, Ибн Абдуллах, Ибн Омар. Тук има муслим, Рахи Аллаху Та'аля, е посочил следното. Асим е този, от който е предал шейха на моя шейх. Муаз ибн Муаз и неговото пълно име е Асим ибн Мухаммед ибн Зейт ибн Абдуллах ибн Амар ибн Алхаттаб Ал-Адави ради Аллаху Анхум Еджмаин. Има индикация, че това родословие Нисба на Асим ибн Мухаммед имам муслим не го е чул от своя шейх. А по-скоро той го е добавил от себе си, за да внесе яснота относно разказвача Рави. Имам муслим Рехимехулаху Та'аля е подходил твърде внимателно, за да избегне изречението на лъжа за своя шейх, както споменахме в предишните ни лекции. И всичко това идва от благочестието на имам муслим Рехимехулаху. Асим ибн Мохамед ибн Зайд е предавал Хадиси от своя баща Мохамед, от своите братя Вакит ибн Мохамед, и Зайд ибн Мохамед, и Амар ибн Мохамед. А от него Хадиси са предавали авторите на шесте сборника, като Босите и Муас ибн Муаз, Шабаба ибн Савар Ал-Мадаини, Ал-Фазари, Бишир ибн ал ар-Ракаши и други. В ат за него е казано Той е заслужаваш доверие фикатун от седма категория табакат. Старшето първо поколение разказвачи от последвалите последователите на сподвижниците ат ба табиине Общият брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим, Рахимеху Аллаху Тааля, е предал хадиси от него, са приблизително три раздела. И общия брой на името Асим в сборника Сахих на имам Муслим Рахимаху Тааля е седем. А подробностите за това са разяснени в изложението. В битието си на разказвач Асим е предал от своя баща Мухамед ибн Зейд ибн Абдуллах ибн Омар ал-Адави който е предавал хадиси от своя дядо Абдуллах ибн Омар и от имен Аззубейд и ибин Аз и и Аббас и Саид ибн Зейд ибн Амру. А от него хадиси са предавали авторите на шесте сборника като босите и неговите пет сина, които са Асим и Вакит и Амру и Абубакър и Зейд. А така също от него хадиси е предавал Сулейман ибн Михран ал-Амаш. и много други. Абу Зура ибн Амру ибн Джарир е казал за него следното. Той е заслужаваш доверие. Фикатун в Аттакриб за него е казано. Той е заслужаваш доверие. сикатун от трета категория табакат и общия брой на разделите, в които автора на сборника са Хихима имам муслим тааля е предал хадиси от него, са приблизително пет раздела. Тале Мохаммад ибн Зейд, Каля Абдулла. На нас ни предаде Моят дядо Абдуллах ибн Амар ибн Ал-Хаттаб, Мохамед Ал Амин ал е казал следното. В тази версия на Хадиса веригата на предаване и Снад включва петима разказвачи. Двама от тях са от басра, двама от Медина и един от мекка и след това е живял в Медина. Целта на автора има муслим Рахимеху Мехуллаху Тааля. При представянето на тази верига от разказвачи е да разясни допълнителната версия му табаат от Мухаммад ибн Зейд на варианта от Саат ибн Убайда в разказа на този хадис, предаден от Абдуллах ибн Омар. И ползата от тази допълнителна версия му табаат е да изясни Множеството, множеството му пътища на предаване. Тъй като двамата разказвачи на допълнителните версии му са заслужаващи доверие. Фикатун. Поради това няма укрепване на втория за първия, а по-скоро текстът се повтаря в тази верига от разказвачи поради, поради противоречието в този разказ с първия разказ на някои. دومي كراينا تسيطاتا من محمد الامين الحراري في شرح صحيح مسلم توم فتوري سترانسة 131 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدًا Абдуху Расулуху, Вейкани Салати, Вей Итаи Зекиати, Ве Хаджил Бейти, Сауми Рамадане. Абдула Ивин Амар е предал, че пратеникът на Аллах саллалах валихи оселеме казал, Ислямът е изграден върху пет, т.е. религията е съставена от пет стълба основи за свидетелстването, че няма друг достоен за поклонение, освен Аллах, и че Мухаммед е негов раб и негов пратеник. Тоест, да се признае с езика единството на Всевишния Аллах и да се признае посланическата мисия на Пегамберът, алейхи, салят, алейхи, салят, алейхи салят, както и да се потвърди със сърцето вярата в двете свидетелства. Изпълнението на намаза, т.е. да изпълнява предписания на в определеното му време. Плащането на зекят. Т.е. да се плаща задължителният зекят, който е установен от шарията и вменен като задължение от Всевишния Аллах. И да се разпределя на тези категории хора, които имат право да получават зекята. Поклонението хадж в дума на Аллах. Т.е да се извърши веднъж в живота поклонението хадж, ако човека има възможност да го стори и говенето в деветия месец Рамадан от лунната година. След това авторът има муслим Рахимеху Тааля е споменал третият Допълнителен вариант мутабаат на хадиса, предаден от Абдуллах Ибн Омар, ради Аллаху анхума, казвайки Вехаддефен Ибн Нумейр, също така на мен ми предада Ибн Нумейр. Искам да подчертая, че ако Фиснада, т.е. веригата от разказвачи се споменава само името Ибн Нумейр, то трябва да се знае, че това винаги ще е Мохамед Ибн Абдулла Ибн Нумейр, Ал-Хамдани. В предишните лекции представихме неговата биография, за това сега ще спомена само някои негови штрихи. Пълното му име е Мохамед ибин Абдула ибн номер Ал-Хамдани Ал-Харафи, а прозвището му куня е Абду-Абдурахман. Абу-Абдурахман. Той е роден около 160 година по хиджри в Куфа. Един от разказвачите на хадиси, от последователите на Ахли Сунна в Джамаат. на имам Ахмед ибн Ханбел и на Али ибн Мадини. Той е Сикатун Хафизун, заслужаваш доверие Хафиз от 10-та категория табакат и е един от шейховете на имам Муслим Рахимахуллаху Тааля. Мухамед ибн Абдулах ибн Ал- Хамдани е починал през 240 година по хиджири. Общият брой на разделите, в които автора на сборника са Хехима, муслима Тааля е предал Хадиси от него, са приблизително 10 раздела Баб. Мухамед ибн Абдулах ибн Ал- Хамдани е казал на Аби. На нас ни предаде моят баща. В предишните лекции представихме неговата биография, затова сега ще спомена. Само някои нейни штрихи. А именно, неговото име е Абдула ибин номер алхамдани алхарафи, а прозвището му куня е Абу Хишам. В Атакриб Ат за него е казано, той е заслужаващ доверие. Сикатун, привърженик на хадизите от последователите на Ахлисуна Улджамад и е от старшито първото поколение на девета категория табакат. Абдула ибин номер алхамдани е роден. 115-та година и е починал през 199-та година по хиджри на 84 годишна възраст. Общия брой на разделите, в които автора на сборника са Хихима имам муслим, рахиме Аллаху е предал хадиси от него, са приблизително 17 раздела баба. Абдулла ибн Номер Алхамдани е казал Хаддефана ханзалято на нас ни предаде Ханзала. Неговото пълно име е Ханзала ибн Абу Софян, Ал Асват ибн Абдурахман ибн Сафван, Ал Джумахи Ал Мекки. Той е хафиз. Това е този, който знае на 100 хиляди хадиса с иснадите. При това тези хадиси и техните иснади не се повтарят. И един от имамите по хадис в Мекка.

и ибн Аль-Джарах, и, аль и Суфян ибн Саид ибн Масур и Яхия ибн Саид Аль-Каттан. Яхия ибн Маин е казал за него. Той е заслужаваш доверие Фикатун Аль-Худжа. Това е този, който знае на Изус 300 хиляди хадиса си снадите. В ат за него е казано. Той е заслужаваш доверие. Сикът от шеста категория табакат. Това са разказвачи, които са живели по едно и също време с младшето последното поколение. Разказвачи от последователите табеини на сподвижниците. Но не е потвърдено за тях, че в живота си са се срещали и видели някой от сподвижниците сахаба. Починал е 151 година по хиджри. Общия брой на разделите, в които автора на сборника са Хихима Муслим Рахимехула Тааля е предал Хадиси от него, са приблизително 9 раздела Баб. Ханзала, ибн Абу Алджумах е казал: Семято и крамата бна Халидин. Чух и Крима, ибн Халид да разказва на Таус. Икрима ибн Халит ибн Ал-Ас ибн Хишам ал-Махзуми ал-Мекки е по-известен с името Икрима ибн Халит ал-Махзуми. Също така е популярен al al и с имената Низбе ал-Мекки, ал-Махзуми и ал-Кураши. Той е предавал хадиси от Абдула ибн Омар, от ибн Аббас, от Абу Хорейра, от Абу Аттуфел Амир. От него хади се са предавали Албухари и Муслим, и Абу Дауд, и Ат-Термизи, и Аннасаи, и Ханзала, и Бен Абу Софян Джумахи, и Абдула, и Бен Ата, и Катада, и Ибин Диама Судуси, и Аюб, и Ибин Кайсана Сахтияни. И Ахя, ибин Маин, и Аннасаи са казали за него следното. Той е заслужаваш доверие си катон. В Етакрип за него е казано. Той е заслужаваш доверие си, като от трета категория табакат. Средното поколение разказвачи от последователите табиини. Той е починал след Ата ибн Ясар Алхиляли в Мекка. Имам муслим, рахимахуллаху тааля, в своя сборник е предавал хадиси от него в два раздела баб. В книга за вярата Ал-Иман и в книга за предопределението Ал-Кадър. Икрима ибн Халит е разказвал на Таус и таусен. Пълното име на Таус е Таус ибн Кайсан Алхимиари Ал Ямани, а прозвището му куня е Абу Абдурахман. Също така е популярен с имената Нисба. Джунди, Джунди Алхимиари, Ал-Ямани, Ал Хауляни и Алхамдани, известен правовед факих и мухаддис от Йемен по времето на последователите Табиини, представител на Мек... Меканската Мекканската школа по Тефсир. Той се обучавал на хадиси при такива велики сподвижници, като Айша, майката на правоверните, ради Аллаху Анха, Абдуллах ибн Амар, Абу Хорейра, Абдуллах ибн Амар, Зейт ибн Аркам, ради Аллаху анхум еджмаин. Счита се за един от всепризнатите имами в областта на хадисите, фикха и тефсира. Тънкостите при четенето на свещения Коран той е овладял при Ибн Аббас, ради анху от него хадиси са предавали синът му Абдулах ибн Таус и ибн Кайсан ал-Ямани и Абдулах ибн Саит ал-Асади и Сулейман ибн Тархан ат-Тайми и Суфиан ибн Ояйна ал-Хилали и, ал и Сейд ибн Джубер ал-Асади и други Ибн Хиббан е казал за него следното Той е един от най-благочестивите и набожни хора на Йемен и старейшина сред последователите Табиини. Неговата дуа се е приемала от Всевишния и Всемогаща Аллах и той е извършил поклонението хадж 40 пъти. А пък Мухаммед ибн Шихаб Аззухри е казал за него следното. Ако бяхте видели Таус, то бихте разбрали, че той никога не лъже. А Ханзала ибин Абусуфян ал-Джумахи е казал следното за него. Аз не съм срещал учен, който да каже, че знае повече от Таус. А, Ши... а... а Ханзала ибин Абусуфян ал-Джумахи е казал, аз не съм срещал учен, който да каже, че знае повече от таус. А Саляма Ибн Кухайла е казал, аз видях трима желаящи да придобият знание само заради доволството на всемогъщия и велика Аллах. Това са Ата Ибн Абу Рабах Ал-Кораши и Моджахит Ибн Джабар Ал-Кораши и Таус Ибн Кайсан Ал-Ямани. Таус Ибн Кайсан Ал-Ямани е наставлявал управници и държавни дейци. В писмо до Халифа Омар ибн Абдалазис той е написал следното. Ако искаш твоите деяния да са праведни, то възлагай обществените дела на праведни хора. След като прочел писмото, Халифа Омар ибн Абдалазис казал, това наставление ми е достатъчно. Софиян ибн Ояйна алхилали е казал: Трима са отбягвали владетелите и управниците. Това са Абузар алгифари и Таос ибин Кайсан ал Ямани и Софиян ибн Саид ибн Масрук аль-Таури. Той е от трета категория табакат и Таос ибин Кайсан ал Ямани е починал през. 106 година по хиджри в Музделифа, в деня е Тървия. 8-я ден от месец Зул Хиджа по време на поклонението Хадж на възраст от над 90 години. Общият брой на разделите, в които автора на сборника са Хихимам Муслим Рахимехуллаху Тааля, е предал хадис от него са приблизително 7 раздела Баб. И така Ханзала إبن أبو سفيان الجماهي قال سمعت إكرمة بن خالد يحدث تاوس أن رجلا قال لعبد الله بن عمر ألا تغزو شخ إكرمة بن خالد درس كذبنا تاوس. شيء دين شوءك قد عمر ونقطي ما يزيد بن بشر السكسكي Както бе споменато в предишната лекция, попитал Абдуллах Ибн Омар. О, Ибн Омар, няма, няма да излезеш на военен поход и да се сражаваш по пътя на Всевишния Аллах. Муса Шахин Ляшин в своя шарх на Сахих Муслим е казал следното. Този човек е казал на Абдулла, Ибн Омар Алладави, какво те накара една година да извършиш поклонението хадж и една година да извършиш поклонението умра и да оставиш свещената борба джихад, да излезеш на вънен поход с мусулманската армия за завладяването на територии и разпространението на исляма. А Абдуллах ибн Омар Ладави бил на мнение, че свещената борба джихад

شهادة أن لا إله إلا الله وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والسيام رمضان وحج البيت. فودغور ابن عمر مكازل تشخ برتنكتنا الله صلى الله عليه وسلم دكابة ليستنا الإسلام تيسقرا نور خو بات أصوبي за свидетелственото шахада, че няма друг достоен за поклонение, освен Аллах, и изпълнението на намаз, и плащането на зекят, и говенето в Рамадан, и поклонението хадж в дума Аль-Каба на Аллах. Ивен Омар отговорил на този човек с хадиса, че Ислам е изграден върху пет основи. Това е забележителен отговор, велик отговор. Ето така с подвижниците ради Аллаху Анхум, са отговаряли и поставали на място такива дръзки, невъзпитани и невежи хора. Военните походи и участието в свещената борба по пътя на Всевишния Аллах не са от основите върху, които е изграден Исляма. За мен не е наложително и върху мен не лежи индивидуална отговорност, фарт или ваджиб айни, за участие във военни походи, тъй като съм заед с онова, което е по-важно, тъй като съм. Ето, така с подвижници. Военните походи, участието, свещената борба по пътя на Всевишния Аллах не са от основите, върху които е изграден исляма. За мен не е наложително и върху мен не лежи индивидуалната отговорност Фард или Уаджиб Айни за участие във военни походи. Тъй като съм заед с онова, което е по-важно от тях. Абдуллах ибн Омар, ради Аллах, му отговаря, посочвайки хадиса, където се споменава, кои пет, върху кои пет стълба се изгражда Ислама. Това предполага, че той е искал да му каже, че джихадът не е задължение за всеки човек, т.е. фард или уаджиб айни. Исламът има пет стълба и джихадът не е един от тях и Всевишният и Всемогъщ Аллах знае най-добре. Този хадис е от основно значение за разбирането на религията Ислам, тъй като посочва петте му най-съществени съставни части и Всевишният и Всемогъщ Аллах знае най-добре. Крайна цитата от Имам ан в Мин Шарх Сахих Муслим, Аль-Хаджач, том първи страница 177-179. Шейх Ибн Ал-Усеймин, Рахимеху Тааля, е казал следното. Що се отнася до версията, в която се казва, че поклонението хадж е поставено пред говенето в месец Рамадан, то тази версия трябва да се признае за отклонена Шаз, т.е. противоречаща на по-достоверната версия. Това е така, защото тя противоречи на по-голямата част от версиите Риваети и поради тази причина тази версия е смятана за отклонена Шаз. Освен това, продължаваше Ало Алусеймин, това противоречи на решителните и ясни слова на Ибн Омар, който е чул лично от пейгамерата, Лехи салату салям, този хадис в такъв ред, и за това е изразил порицание на човека, който е поставил поклонението хадж преди говенето в месец Рамадан. Това е мнението на шейх Ибн Алусеймин, но по-правилното мнение е мнението на имам Ен-Невави, който е казал следното. Изглежда и Аллах знае най-добре, че Ибн Омар е чул хадиса от пейгамбера и Сирата два пъти, като в единия се посочва първо поклонението хадж, а в другия се посочва първо говенето по време на месец Рамадан. Той, Ибн Омар, радиаллаху анхума, е предала хадиса по два начина, в два различни случая. Човекът, който е казал на Ибн Амар ради Аллаху анхума, няма да излезеш на военен поход, все едно е искал да изрази някакво порицание към Абдуллах Ибн Омар, ради Аллаху анхума, за това, че той не участва в военен поход. А Абдуллах Ибн Омар е пожелал, чрез този хадис, да отстрани неговите нападки. Екулю каули хада, фестагфируллах ел адим, лива леком мин кули дембин, фестагфируху, иннеху хувел гафур рахим. И след като ви казах тези мои думи, отправям дуа към Велики Аллах, да упрости на мен и на вас всички грехове, затова отправете това до вас за опрощение към Него, защото наистина Той е всеопрощаваш и милосъден. Васаляму алейкум, рахметуллахи, лаберакято.